Здравейте, потребители на YouTube. Ние сме в Пригеймкаст и тук снимаме, аз съм па 1000 и тук снимам на едно PvP, тук са треп. Нищо, все пак правя някаква полза. Разсейвам го. Да. И той за мен, тук без нищото. Хайде някой да помогне в кампанията с един удар. Така да губим. Един... не оцелете го този път. Така. Аз трябваше да губя. Кой му оцеля? Глей. Хора, гледайте. Ари, хора, това беше от нас. Спирам клипа. Ари, спирам.